Здравейте! Аз съм Християна, епидемиолог, а това са двете мои дъщери Моника и Стефани. По принцип, никак не е лесно да си дъщеря на епидемиолог, защото докато другите деца вече от 1 час играят на поляната, ти все още се мажиш срещу кърлежи, пръскаш, опръскваш косата, зад ушите, обувките, после трябва да минеш и проверка, дали всичко си намазал и общо взето, докато стигнеш до поляната, то се е стъмнило. Другите деца вече са се нахранили, ти все още си миеш ръцете по 6 стъпки, да не пропуснеш палеца, китките и така. В един момент се стига и да се нахраниш. Но пък от друга страна си винаги вакцинирана си срещу всичко, което може. И представям ви 2 вакцинирани дъщери срещу HPV, на вакцинирана майка срещу HPV. Поради тази причина имат честта да бъдат развеждани и показвани като панаирджийски мечки, като по този начин все пак знаят, че ще така са пример и за други майки да вакцинират дъщерите си и синовете си. Благодаря за това, че сте тук.